През 1877 година избухва 10-та поред руско-турска война, известна за нас българите като руско-турската освободителна война. Последната битка от борбата ни за освобождение и може би дори последният шанс на нашия народ. Началото й се поставя на 24 април 1877 година от руски император Александър II. За да преминат през река Дунав, Русия сключва споразумение с Румъния. Войските й да минат през румънската граница, обещавайки им Северна Добруджа. След много артилерийски обстрели, руската армия извършва десант в Свищов, ставайки първия освободен град. След Свищов, руската армия се разделя на три главни части. На запад 35 000 руска армия, начело с генерал Николай Криденер, с целта да превземат Плевен. На изток е потеглила 70 000 армия, водена от Александър Александрович, да превземат Северното българско Черноморие. И може би най-важният от всички, преден отряд, воден от генерал Йосиф Горко, с 12 000 войници, включвайки българското ополчение в редиците си. През юли месец започват военни действия в Шипченския проход, най-прекият път към Цариград, поради връзката си между Южна и Северна България. Имайки предвид това сериозно стратегическо значение, в Стара планина от руското командване изгражда 5 позиции, осигуряващо им от север на Средното Беклеме, Кадийската стена, върх Узункуш, върх Шипка и върх Свети Никола. Била възложена с 4700 армия, начело с командир Ахмет Хулюси Паша. Целта на турците е била да преминат Стара планина, да помогнат на обраняващия в Плевен Осман Паша, а след това да изтласкат руснаците отвъд Дунав. Руското командване изпраща малки отряди да пазят над 120 км планинска линия, за да удържат каквато и да е атака от турците. За отбраната на Шипченския проход е сформиран Шипченския отряд, който е разполагал 7500 руски войници, българско опълчение и 27 оръдия. Начало на отряда е генерал Николай Столетов. Срещу Столетовия отряд се изправят 27 000 турска армия, 48 оръдия, водена от Сюлейман Паша. С такова числено превъзходство, руснаците са очаквали, че българите ще сломят своя дух и че ще избягат, но за тяхна изненада, българското необучено опълчение приветства османската орда с викове и готови щикове. Столетов казва, че той и неговият корпус ще се бият до край, дори да е нужна подкрепа. Генерал Радецки счита, че истинската цел на турците е Осман Пазар, като мисли, че Шипка е просто демонстрация. Но за изненада, на 20 август Сюлейман Паша насочва войската си към Шипка и за един ден превзема руските постове на върх Малък Бедек, вземайки позиция за оръдията си. Защитите на Шипка са обхванати от противници си във вид на подкова, която е заплашила да се превърне в окръг около корпуса, блокирайки пътя към Габрово и така слагайки край на войната. Така съдбата на една България гледала смелите руснаци и великото ни българско опълчение. Шипченската епопея започва на 21 август 1877 година. Думите на генерал Столетов са както мотивиращи, така и знаменити. До последния човек ще сложим костите си, а позицията не ще предадем. Това били думите на генерала на българското опълчение, нощта преди знаменития ден. Турската армия започва с артилерийски обстрел срещу върх Никола, където се намира единствения водоизточник на руския корпус. В отбраната на прохода българи и руси се сражават героично, отблъсквайки 7 атаки само в първия ден, давайки 250 убити и ранени. Руските и българските войници отблъскат противника с залпове, камъни и ръкопашни схватки. Ранените отказват да получат медицинска помощ, а тези, които се нуждаели спешно, са получили най-необходимата и се връщали на бойното поле. На 22 август атака от страна на турците нямало. Сюлейман Паша организира разузнаване и укрепва нови артилерийски батареи. На 23 август Сюлейман Паша започва масивна атака, целяща да му донесе така желаната победа и да го увенчае пред султана. Той дори изпратил съобщение до самият султан, изричайки: русите не могат нито да се съпротивляват, нито да си сползват от ръцете ни. Ако тая нощ противника не се опита да избяга, то утре сутринта ще понови атаките и надявам се ще го смачкам. 23 август е решителният ден. Вече имало повече убити и ранени, отколкото годни за битка. Но защитниците не са имали и капка желание за бягство, чакайки подкрепление. Те са знаели, че там или ще умрат, или ще доживеят до подкрепата. Друг вариант нямало. В
края на битката турците са били подхванати страх, че срещу тях летят трупове. Това е битката, чиято живите и мъртвите се борят за свободата. Това трябва да ни показва, че с който падне в бой за свобода, той не умира. Пушките са се чупили, а улиците са били на свършване. И пак отблъскат османските орди. В тези тежки битки най-накрая пристигнала първата помощ, бойци от 16-ти стрелкови батальон и с тяхната помощ турци са отблъснати в началните им позиции. След боевете, генерал Радецки казва: пишете главно за храбрите ми полкове и доблестното българско опълчение, които, когато нямаха боеприпаси, отблъскваха турските атаки с камъни. По време на битката са убити над 8200 османлии, карайки ги да преминат в защита, което показва обрата в войната. На 3 март се подписва договора Сан Стефано, а България става свободна държава. Боевете при връх Шипка са увековечени и носят гордост на всеки един българин стъпил там, независимо дали на 3 март или в друг ден. Надявам се да ви е харесал, очаквайте още. Бонус факт за останалите до края на видеото. Знаете е, че именно Великобритания помага на Сюлейман Паша да премине от Адриатическо море към Егейско море и да поеме към Стара планина. Благодаря ви за гледането, още един път, довиждане!